Yeah, does it? Easy does it, you son of a bitches. Hello, Бен. Здрасти, Бен. Здрасти, черната ми Холи. Здрасти, Бенчо, Кенчо. Генчо! Генчо! Това ни е место от хора. Тук имаме, работиме всеки ден. О, имаме дръвене. И още едно. Да, шашово. Шашово, що духа. Ориха пиги тия неща. Какви неща да сапат? Тия неща, когато ония ден. Кой иска? Я ще тук гледа камерата. Кут. Не снима Пламена, снима Еди. Или както ледения дракон. Малки чудоленчи. Сетите през цялото време. Чакай, тук минават. Да. И са станали поне ето толкова. Ето толкова вид. Добре. Да, ви качиме в YouTube. Искате ли да сте сладички и мънички? Да, искам да ви сладички. Аз искам да бъда. Кажете чао, Бен и Холи. Чао.